Кажете колко от вас са играли тази игра, че трябва да седнеш на последния стол като малки? Всички май. Всички сме го играли добре. Горе-долу правим същото нещо, обаче един от вас накрая може да се спечели Wow Selection Adventure от GiftTube, така че хайде да видим. Правилата са следните. Диктувам ви какво трябва да си пипнете. Например, ухо, коляно, пръст. Когато кажа Wow, първия, който си вземе тубуса, Wow, го печели. Така. И аз сега всички една ръка разстояние от тубуса, без да мамите. Готови ли сте? Така, нос. Искам бързо да реагирате. Ухо, пета, кутре. Добре. Ухо. Другото ухо. Добре. Коляно. Рамо. Левия лакът. Врат. Уау! Това са бързите реакции. Какво да ви кажа? Я кажете сега вие, какво преживяване бихте си избрали от нашата Wow селекция? Летене, нещо с летене. Нещо екстремно. Значи правилно сме оцелили адвенчър тубуса. Много се радвам, благодаря. Пожелаваме много да се забавлявате на вашето Wow приключение. Мерси, ще се постарая. Обещавам.